в новия ми клип, аз съм Венко Гейминг БГ и това ще бъде първият ми клип на Тайчи Панда. Така, сега ще игра с най-новия герой. Аз я почнах преди около 10 минути. Така. Сега да правя първото ниво. И веднъж играх срещу някакъв човек 20 ниво и го бих. А тая игра не се бе играл от поне година. Добре, този герой е доста силен. И така. Нямам търпение, но винаги искам да се бия само срещу боса. Защото е супер лесен. Не всички, някой само. Така. Следващия клип си го на Shadowgun Dead Zone. Не куперата версия. Така. И ето това е босът. Първо да убия и той, че ме дразни. Винаги ме дразни. Сега е време боса. Боже. И така, сигурно вече ще стара 9 левел. Искам да стана 10 вече да правя атаката. Да, прав бях. Ставам 9. Добре. Не знам какво трябва да натисна. Бе, нещо ми се бъгна. Здравейте, отново реших да продължа клипа с Shadowgun Dead Zone. Играя и доста ми харесва. Така. Следващия клип ще реша какво да снимам. Ще игра на Zone Control. Окей. На Zone Control. Аха, добре, вече влизам. Добре, аз имам камето да превзема. Паднах, какво направих, едно нищо. Това е любимото ми оръжие.
Big Boy. Много ми харесва. Ето го превзимат, но карай. Се опитам да ги убия. Значи ще успея всички. При това мислех си, че някъде да се крие да ме цели, но нищо не бях видял. Нямаше ли кил? Как бе? Да му се не знае. Мислех, че с граната ще го убия. Явно не е била достатъчно. Така. Трябва да не умре и тук. Че като гледам, май някой се крие тук. Да им го превзема. Превзема. Браво. Идвайте. Това съм аз, бе. Какво бе стреляте? Айде. Успяхме. Ако трябва да стои тук да го пази, това ли се сетат. Не ме чуват. Тук ако имах една граната... Не! На това му се вика гадна граната. Обичам граната, ама ако само аз имах, ще бъде много по-яко. Нямаше постоянно да ме убият с тези гранати. От всякъде гранати ми идват. Аре бе, мри бе. Ще го превзема. Ще го превзема. Бях на колко ли си кръв малко. Така. Пак превзимаме. Моля тези двете да превземаме и пак ще си падам на Делавера. Big boy. Добре, аз тук се заклещих. Това го помисли за от моя отбор. Цуц. Какво искаш? Браво. Пак ли това кил асист? Мраза да правя кил асист. Никога не ми дава такива. Постоянно ми взимат понякога. Някоя игра даже имах само кил асистове, нито едно убийство. Всички ми го взимаха. 10 асиста. Това ако е нормално. Взем контрол. Добре, сега губим, но дали ще ги обърнем? Това трябва да се питаме. Тук ще превзема, ако не ме убият до тогава. Айде, превземайте ми цето, де. Глей, добре. Айде. Браво. Айде бе, това да прави нещо на цето, бе. Съм го друго. Айде, 4-те. Кога го убият, карай. О, не, стига. Ето.
Това му се вика гадост. Добре, това мисля да е края на клипа. Дано ви е харесал. Абонирайте се, правете коментари и чао!